И здравейте хора, аз съм Тробе и днес ще направя едно хубаво приключение на Майнкрафт. Знам, че ще е на Майнкрафт и малко ще ми лагва, защото джавата ми вече напоследък нещо не иска ми поддържа хора Майнкрафт и затова нещо ми бъква и така понякога ми лагва много. Защото тази стара игра, че компа ми не иска да поддържа, защото стара и така. И ще го разкрия това приключение, правя на него. Това приключение ще бъде за търсене на Stronghold. Но да се пак, защото Stronghold е много малко хора са го намирали. Много хора ми писаха, че не са го намирали, пък Фералта ги отвеждала там, нали, до Stronghold, пък те не са го намирали. И аз реших сам да се пробвам. Тук ни доведоха перлите. Хора, знам, че съм на креатив. Това е дорога тъпо за вас. Но просто Stronghold деца много време ще да отнеме това в ходене. Наблизко съм вече до Stronghold, хора. Аз малко ще посляза, защото доста сетихме. Седна. Давайте ще обитиш до Stronghold, хора. Хора, до Stronghold е много лош. Добре, аре, тази перла не трябва да се стига на Stronghold. Лага с човекът. Очевидно е много там. Чакайте, ето ще направим. Да. Да, има още много. Това е много проклето. Добре, вече сме в пустинята, докато не си потръгва да се намеря в пустинята. Мисля, че вече сме много близко. Хора, май намерихме Stronghold. Чакайте. Издигат се само нагоре, това значи, че сме много наблизко от Stronghold. Сега гледах само двама ютубери, които са го намерили, или които не са си правили труда. Те са Митко Бомбата и Авегас или Авегас, някакъв каза, четеше. Добре, къде съм вече приятелите? Вече ме забравя, да чакам. Вече строго, защо не? Добре, чай го. Не, добре.
Направи ми впечатление, че за сега съм в прав път. Напред ли, бе? Искам не да бъде тук в правоъгълнят. Ще ми писна. Май е тук. Не. Какво? Делфика е. Ла, чакайте ме да слез. Какво е? Бей хора, те случи някак си. Къде? Някъде фейтия двете блока, защото трябва да се намерим с това. Да. И ето го Стронгхолда, хора. Намерих си чисто нов Стронгхолд. Ще да малко топчета в момиче. Тук си имаме спаунер на люспенци, както познам Стронгхолда. Да. Тук си имаме мина и нещо от сол. Това си вода. И тук си имаме недъпта, който, както знаете, бе. И колко Стронгхолдът може порталът да не стане. И ето го, хора. Намерихме Стронгхолдът. Тези случаи повече не им трябват. О, боже. Намерих Стронгхолд. И хора. Това беше... Това беше всичко от мен. Пишете ми в коментарите, ако искате още такива епични приключения, като в търсене на... Не знам кола, не ви пука. Но сега намерих Стронгхолда. Котне. Добре хора, напишете ми.